И здравейте, аз съм Хепи Винър, започнахме там, където спряхме. И както виждате, започнахме където спряхме. И детка ще продължим втория епизод. Ще малко да убием крави или там каквото е. Да, не знам какво нещо. Passe. Hombre. Hombre. Male. Пахиваното ти прасе. Аз мислих, че по-голямото ти прасе, пък той си рекат някой лайно. Глед какво направи всичко. Така целият нов тук сра. Преди всичко беше тук зелено. Даже тук се изпика малко. Повърне се изпика, гледайте как са насилно. Бах, че прасето, човек. Лучо го убих. Гледай тук всичко ми отдриска. Тук всичко ми беше зелено, че всичко сега ми го отдриска. Баси, новото прасе. Аз не знам сте това, аз няма станете. Няма се разминото и прасе. Ще има полицията, човек. Сега учам да звъня. Само взема малко камък. И сега. Ей сега. Право ще звъна полицията. Ще ги отрепа. Тайчка се скрие, че някой да не ме изде. Сега влезем в кабинката. Ем го телефона. Да взема и той. Сега. Ало, полиция, тук прасето ми такова света, човек. Гледай ми сида. Целият война е в тресни. Изпика се и повърна. Гледай, каква ми стана вода? Чакай, да щупя. Полиция, чай ще пусна камерата. Виждаш ли вече? Виждаш ли? Всичко такова пика го сра. Гледай, той беше зелено, сега е капяло дресняно. Баси, момento прасе, човек. Идваш да го... Какво ще го правиш? Ще му вкараш пръчка в глаза да не се лее? Добре. Добре, ай, чао. Добре, както ли ще говорих с полицая? Взем такъв камък. Той прасе, казвам, баси момното. Гледайте какво направи, гледайте, виж, просто гледайте. Гледайте, виждате? Виждате ли? Аз не... Бащи. Всичко ми осря той прасе. Виж тук, даже аз съм мутирал, мога и тук да фащам ябълката с тази ръчичката. И тук мога да се слагам и тъй меча. Гледайте как мутирах. Право ви казвам, че много се ядосах. Бърти прасето. Аз направо съм махнал тук да живее. Още малко ще остана. Ще търся малко място. Не става че да търся място. Ще оставя айтемите. Взема само един меч. Ще ме да търся място, което не е осрано от той прасе. Ай, тук всичко е осрано, е. Как скача, е. Ой, те снаред. Мале. Майко. Виждате ли? Чакайте малко. Сега ще видите. Виждате ли? И тук даже го е срал. И тук е срал. Майко. Майко. Право ви казвам. Няма такова прасе. И гледай, тук всичко е срал. Аз някъде стъпя. Сега най-гаден не стъпвам и на лайната на Гошо. Гошо прасе. За малко да стъпим. Загубихме играта, защото се допряхме. Абе, те с нормални ли са, бе?
Скачанко! Wyskoczyli! Skaczam. Wypcam się! Ale... Usrało jako to... Majko! Всичко се усрало! Тук вчера оставих селена и там ко беше? Сега стане на лайна. И гледай, сега слагам вече лайна. Мале, даже няма и зелено отгоре, няма и трева отгоре. Мале, Гошо, че се много зле. Ко направи, бе, Гошо? Аз ще приключвам това клип, Гошо, ще сега. Направо ще направя нова мапа. С някой да играя така, бащи. Гошо само сега. Бащи, че каска целия се оказа. Гледай, че. Виж, имах бели панталонки. Вид са ми кафяви от неговите лайна. Баси. Косата ми беше бяла, пак той ми се изпикава, ми се повърнал. Ми сложи малко лайна и ми станала оранжева. И сега прича на някакво момиче. Баси. Всъщност това е парадник. Всичко ми е направил такъв лайна. Ти беше от мен. Много се да този Гошо и чао от мене.